В това видео ще демонстрирам укрепващи и релаксиращи упражнения за отделните мускули, действащи в коленната става. Гимнастиката е подходяща при съвсем начинаещи и при всички възрасти и когато се борим с болки в коленната става от неуточнен произход. И въпреки това, ако смятате, че вие сте една идея по-тренирани, но също имате болки в коленете, останете да гледате, защото упражненията могат да бъдат пригодени за различни нива на трудност. Най-общата ни идея е, че трябва да балансираме мускулния тонус, но също да увеличим ставната подвижност и товароносимост. Ще засилим бедрените мускули, които са свързани с поемане на тежестта на тялото, когато коляното е в най-стресовите позиции, и ще релаксираме мускулите над коленната ямка, които често са скъсени или претоварени в ежедневието. Ако сте на етап легнало положение и болката в коляното е това, което ви възпира да се изправите, започваме с гъване и разгъване на коляното в тази позиция. Ако разгъването на коляното дори от тази позиция е трудно и болезнено, може да започнете с помощ от другия крак, като наместите единия глезен под другия и постепенно с всяка следваща тренировка намалите помощта, която долният крак дава на болния, докато мускулатурата се адаптира. Следващият вариант е отново засилване на бедрените мускули срещу гравитацията, но от седнала позиция. Когато вече можете да стоите изправени, заставаме с ръцете за опора зад един стол или на стена за опора и баланс и стоим 30 секунди на двата крака, след което повдигаме здравия крак и изнасяме тежестта към този с болезненото коляно за 30 секунди. Така ще тренираме ставата и крака като цяло да свикне да носи повече тежест, което всъщност е и нормално, защото при ходене, например, имаме фази, в които всеки един от краката трябва да може самостоятелно да е опора за цялото тяло. Повтаряме 30 секунди от другата страна. Когато можем да се изправим въпреки болката, вече започваме с двете ни основни упражнения в това видео. Следващото упражнение е клек, класика в жанра, но тук ще направим някои корекции. Разбира се, няма да клякаме съвсем додолу и внимание! При приклякане надолу се фокусираме върху движението на коленете напред. Целта е да стигнем върха на пръстите, че дори и по-напред. За целта правим минимална чупка в тазобедрената става. Идеята е, че колкото повече изнасяме коленете напред, толкова повече напрежение има върху ставата, върху колянната става. Разбира се, започваме с обем на движение, който е удобен и без да навлизаме в силната остра болка. За по-голяма ефективност можем да повдигнем пеците на книга или нещо друго подходящо, което ще помогне при приклякане да изнасяме коленете още по-напред, дори да нямаме достатъчно подвижност в глезената става. При по-повдигнати пети става по-уместен варианта на един крак, като другия служи отпред като стоп. Разбира се, тук вече укрепваме бедрената мускулатура една идея по-интензивно. Така упражнението е подходящо за тези от вас, които са по-тренирани или в последствие сте развили тази сила с по-предните варианти. И последното упражнение за днес, разбира се, трябва да включим и малко стретчинг. Накланяме тялото напред с чупка в таза и изнасяме таза назад, така че да усетим хубаво разтягане на бедрените мускули от задната страна на крака. Коленете могат да бъдат напълно разгънати за тези от вас, които са по-подвижни, но и не пречи да са леко свити за равномерно разтягане на мускулите. Имаме два варианта на разтягане, единият е статичен, а при другият можем леко да връщаме нагоре и отново да слизаме надолу, като по-динамичен вариант. Изберете този, който ви дава по-добри резултати.
Също така можем леко да изнасяме първо единият крак назад, после другият или дори да фокусираме върху този, който е с болезненото коляно, като така една идея по-слабо натоварваме и по-леко разтягаме седалищния нерв и нервната система като цяло. Освен над коляното, ако усещате дърпане и в мускулите под коляното, тогава отново е подходящо да включим повдигане на петата, докато разтягаме. Това ще изолира тези мускули за момента. Това са най-елементарните упражнения, с които можем да започнем да разгадаваме болката в коленете. Разбира се, има и по-комплексни упражнения за спортуващи, които също могат да имат болки в коленете. Пишете коментар, ако това сте вие и искате да направя такова видео. Да обобщим. Всъщност коляното е шарнирна става, което означава, че подвижността в нея е сгъване и разгъване. Когато сте правили снимки и не са установени вътре ставни изменения или пък вече сте минали през оперативна намеса, но все още болката в ставата присъства, изпробвайте тези упражнения. Винаги е добра идея първо да търсим мускулната дисфункция в зоната като причина за болката, защото тя може лесно, евтино и ефективно без хирургична намеса да бъде отстранена. В такива случаи и когато вече сме балансирали мускулния тонус и ставата има достатъчно подвижност при сгъване и достатъчно сила за разгъване от всяка една позиция, коленете ви ще бъдат здрави и безболезнени.